Какво трябва да ти са червено? Не, зелено. То няма зелено. Снимам ли? Аз викам виждам, ама то вижда не се вижда. И какво да се вижда? То по спре мога да се гледа. Не, спре, то мигна на курито. Той градушката за да се И къде сме на това рабеля? Аз само гледам през дупките, през амбразурите. Бати дупките. Цено съм в джип. Жеко, вярвай, това е Жеков трап. Жеков трап. Трап е това. Леле, какви дупки. Карай с 60 поне. Любе.